Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където продължаваме с разглеждането на супергероите. Преди да започнем с днешното ревю, не забравяйте, че ако искате още такива, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И има доста от вас, които не са се абонирали, както виждате, така че който не го е направил, може да го направи, като си включи и камбанката, за да получава известия, когато качваме. А това е всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че тази вечер от 20.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще може да открите долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay, като днес трябва Игорчо да пристигне в града. И стига толкова приказки, време е да се превърнем в днешният супергерой, който е Флаш. Като го видях първоначално, викам си, абе, този изобщо ще има ли някакви супер сили? Оказа се, че да, ще има. Единственият проблем е, че поради някаква причина нямаме костюм. О, мале колко съм бърз. Добре. Ето тук мога да си избера някой, който си пожелая. Този жълтия не ме кефи, защото не е оригиналния. Що пак съм жълт, бе? Този какъв е? Охо! Червеният флаш, окей. Я да разгледам и останалите. А! Ето този май ще бъде най-добре. И 20-24. Той е същия, добре. Оставаме си с него. Ако не натиснете дясният бутон на мишката, той ще си тича бавничко. А ако натиснете и shift, майко мила, аз съм Соник! Значи, без да натискате нищо, ходи бавно. С десен бутон става бърз, а с shift става още по-бърз. Уху! Това е ненормално! А ако натисна само shift-а, не е толкова бърз. Я да видим, можем ли да влезем под водата така. Всъщност аз мога да тичам върху водата. What? Вижте, мога да си видя следите! Мога да си видя следите, това е брутално! И ако спра да тичам... Ай... А! Десният бутон реално забавя времето. Това го разбрах чак сега. Защото вижте. Всичко става на бавен кадър. What? Това е брутално! За колко време мога да стигна от тук до Чилиат? Това ми е много интересно. Така. Маркирам натам. И... Ще си включа хронометър. Включихме и бавния кадър. Така. А! Мале! Това е много яко! Герит! What? Я да ударим някой. Мога и да го дизармна. Опа! Взех му количката или там каквото беше. Па! Електрошок ли му хвърлих? Не знам. Горкият човек. Така. След което натискаме, нека гледаме натам. Хронометъра и газ! Не! А, заклещих се! Аз нищо не виждам! Нищо не виждам! А. Тайм-аут! За 16 секунди пропаднах под картата. Ще трябва да рестартирам играта май. Не мога да изляза от тук. Героя ми пада. Не! Добре, готови сме. Ето от тук ще го започнем. 3, 2, 1, газ! Мале, мале. Чакайте, че отново. Аз не знам какво се случва, то нещата са толкова бързи, че... Оле-ле, ето я Чилиат. Може би може да се стигне и по-бързо. А също това пред нас е било. Къде съм? Чакайте. Аха. Газ.
Не! Пак замина. Определено със супер скоростта няма да се получи. Или че за почти минута. Ами след като видяхме, че наистина няма по-бързо превозно средство от Флаш, е време да започнем и с разкриването на неговите атаки. Така, както виждате, разполагаме с супер много такива. Като нека да речем започнем с Торнадото. Уху! Това е брутално! What? И ме подгони полиция. Те спък. Нека се пробват да ме хванат, ако искат. Нека го пробваме тук това торнадо. Оооо! Мале, нека си включа рекорда. Искам да видя това дали ще го засече и дали движенията му ще се виждат. След което имаме атака, която хвърля ток. Нека я пробваме. Уу, това изглежда брутално. Много яка анимация. Гледайте само. Еха. От първо лице как се вижда? И от първо лице е брутално. А курката жена направо я изпарих. Жал ми стана за нея. Мисля, че до момента това е героят с най-яките атаки. Вие какво мислите, хора? Може да напишете долу в коментарите. Направо кърти. Ау, откъснах му вратата. И се взриви. Добре, следваща атака. Торнадо от ръце. Я да видим. Уу. Това изглежда интересно. Рейнджа му не е много голям. И трябва нещата да са близо до мен. Но пък самата анимация е готина. И аз си мисля, че... О, вижте как унищожава. Мале, направо я разглобих. Вижте, паднаха и всички врати. Джамти, капаци, абсолютно всичко. Само дето не се взриви. Той така трябва. А куките са тука. Чао, куки! До нови срещи! Следващата атака, за жалост, не работи поради някаква причина. Но няма значение, преминаваме нататък с хард атак. What? Това значи, че директно хората трябва да умрат. Я да видим. О, не, всъщност... Бъркаме му вътре и му вадим сърцето! Моля! What? Нямам думи. Този човек е извратен, който е правил този моб. После имаме пънч, машина так. Можем ли това да го пробваме на някоя кола? За жалост не. Добре, ами някой човек ще си замине, ето тази жена. А, о, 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 о! Мале, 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 аз направо я разбих. Въй, кротко, кротко. Тия полицаи взеха да ми лазат по нервите. Дайте да ги разкарваме само. Ляв, десен, Джан Джун. Горе, долу, апперкът. Мале, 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 мале. Представете ли си някой така да ви зарита вас? О, как му изтече от главата. Представете ли си някой така да ви почне и направо да ви разбие камчето? Ви дори нямате време да реагирате. Мале, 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 ма изтичането на кръвта е брутално. После имаме супер меле атака, което значи, че би трябвало да ланшотвам. Да, и то дори с ток. Този пък защо изхвърча назад? Аз мога да си го пиля така колкото си пожелая. Да, ще го използвам за топка, защо не? Жено, не бягай, няма да избягаш. Мали, всъщност май успя да избягаш. Ааа, това заболя, махам се. Следващата атака всъщност не е атака, а е пропуск на куршуми или удари. Трябва да накараме някой да ни удари. Само че аз къртя всичко с един удар. Как да накарам някой да му удари? Добре, ще ни трябва полиция. Ченгели мръсни! Също така имаме опция и за моментално качване в превозно средство. Ето така, оп! Цъкам F и директно се качвам. Те дори не осъзнават кога се случва. Опа!
Добре, куките идват идеално. Ще може да тестваме това с защитата. Айде да видим сега. Айде, куки! А, моля! Станах прозрачен! А! Не, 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 умирам, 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 умирам! Наплюмка кръв съм! Абе, това нещо не работи много добре! Толкова ставам прозрачен, обаче... Куршумите си ми свалят кръв. Явно и това не работи като хората. Затова сме тук, да му направим ревю и тест. Следваща и предпоследна атака. Реално отново имаме торнадо, което обаче е на фиксирано превозно средство. Оле-ле. Мога да вдигам и нагоре камерата, мога да свалям и надолу. Доста добре са го направили това. И последната атака отново е торнадо, само че без абсолютно нищо от дима наоколо. Реално мога да си го включа ето тук да речем. Опала. И направо на мен ми се зави свят. Пък не знам на него какво му е. Какво прави моя? Я, кученце. Мога да си го взема на гръб. Добре. Това ми харесва. Флаш и неговото куче. Виждате ли? Полицаите Power Game-ват. Буквално тук, що полицая изтърбуши този престъпник. Гарите! Ще станем свидетели на една гонка. Айде, куче! Да им помогнем. Чакайте, ще се опитам то да го спра. Добре. Ох, чайте да остава кучето. Ще хвана престъпниците. Този насочи пистолет. Господин полицай! Господин полицай, ето нося ви го. Този други се опитва да се измъкне. Не, спрете го! Спрете го! Този ще си измъкне, чакайте. Трябва да му разбия канчето. И да го настигна оня. Така, е няма да бягаш бе. Няма да бягаш, защото ще ти разбия и твоето. Добре, спря. Слез, слез, слез. Тече ти горивото! Ами... А така, изкарахме го от колата. Ела сега с мен. Гери, каква линия с гориво остави тука. Господа полицай! Ало, куки, къде сте бе? Еми не знам, аз ви го оставам тука. И си мисля да го сритам. А така. С X бутона вадим хората от колите, а с Т ги хващаме реално. Не знам защо бяха написали, че и с двете се хваща. И нещо последно, което желая да ви покажа е, че този флаш може и да лети. Скачате веднъж, натискате още веднъж спейса и с Shift и Control може да контролирате височината на летене. Което е брутално. Реално мисля, че се прави на хеликоптер с ръцете си, не съм сигурен. Но е много странно. Ако искате да го изключите това нещо, или натискате просто Space, или десен бутон. И двете работят. Ами хора, до тук ще приключвам с днешното мод ревю. Надявам се да ви е харесало, ако е така и искате още, не забравяйте да струшите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте новият канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!